Имаш на гръба ти шак. И се привардвай са. Сега минута ще ме пущат, ако останали живи. Гледай, оставаш жив поне. Сега трябва само да оцелеваш. Една минута мен да ме пущат. А сега чакате хеликоптера. Има снайперист, това го пука с пистолета. На пистолета. Това скалак и това като тебе. Той. Чакай, има точка за изкепване, айде. Дайте да не фане това с всички. Надолу некъде, гледам, че това върви. Ръкна е готова. Само изчакай малко 10 секунди, скри се. Само ме пусне сам. Те само пускат мене, ще се живи. Приключя.